Здравейте, приятели! В днешния клип ще отидем на пазар, за да може да взема разни части и други неща, защото съм подготвил една изненада. Също така, наскоро дори си купих и джуган. Така че вече имам Жигула, КамАЗ и джуган. Или ЗИЛ 157, мое другото име. Така, сега трябва да отидем почти до магистралата на пазар, да купим разни части и така. Някои за джугана, други за изненадата и ще разберете. Знам, че от доста седмици, може и месеци, не съм гледал в канала преди колко време качах с тази игра, но вече от доста време събирам пари с онзи КамАЗ, за да може да купя най-различни работи. Всеки ден я играя тази игра. И събирам и вече имам толкова пари, колкото ми трябват, за да направя тези неща, които планувам. Даже вече едно тази го казах, купих си ЗИЛ 157, който е в доста добро състояние. Също така ще почна да качвам клипове и с него, как карам дърва, защото той е за дърводобив, така че това означава, че вече започвам дърводобив да работя. Така че сигурно и КамАЗа ще го направя с дърварска карусерия. И това е за сега, тези работи имам. Също така намерих и още едно нещо. Лада Самара. Искам да си купя Лада Самара. Също така вече дори намерих една, дето е доста готина. Има мъничък проблем с двигателя, но пък не свети лампичката на двигателя. Така, но тези неща в друг клип. Сега, ако измина този КамАЗ, искам да харесате клипа. Също така пред КамАЗ има и една кола, да видим дали ще успея да измина. Ето ти един камион, ще чакаме да заблъснем, че ще да стане ужас. Изминахме! Най-накрая изминахме. Ако измина тази Волга, която може да развива скорост от 150 км в час, се абонирайте за канала. Как може такова нещо? В принцип, исках да си купувам такава Волга и разгледах там характеристиките, колко може да вдига, колко степен на скорост на кутия има, какви украшение може да изсложиш и пише, че дига най-много 150 с оригиналния си двигател. А тук жигулата ми, дето дига максимална скорост 90, изминахме. Ето това е нещо, дето не би трябвало да го правите в къщи, защото не мисля, че е много законно да изминавате през отбивната лента. Ако ме видят полицайите, ще ми напишат една бърза глобичка, 500 долари или са, не знам какви са в тази игра. И така нататък. Също така, вече откакто съм изтеглил тази игра, имам над 6-7 глоби за превишена скорост. Представете си.
Също така, като свърши този клип, ако все още не сте, се абонирайте за канала, така много ми помагате. Също така може и да гледате предишния клип с жигулата, в който я купи. Тогава валеше сняг, сега не вали сняг в играта. И така, ето го видеоклипа, сега ще ви излезе ето тук. Напишете го в търсачката и ще го намерите и ще го гледате, той е доста интересен. Също така може да напишете в коментарите, ако имате идея за клип. Ще изпълня това, което ми кажете. Също така може да гледате и някои от другите клипове, защото аз качвам клипове с други игри, като например Фермер Симулатор 20, Майнкрафт. В Майнкрафт са много интересни, правя готини къщи. А в Фермер Симулатор 20 управям ниви, поддържам, превозвам с камиони, имам пикап. Малко се блъснах. Това не трябваше да става, но поне жигулът не пострада. И това беше накосано. И това също така не правете, не трябваше. Не е по закон. Също така вече ще започвам да качвам клипове с една нова игра. Казва се Мотръна. В нея има камиони, дърводоби, превозване на дърва. Също така скоро ще кача и първите си клипове. Всъщност сега ще издам тайната, даже и вече имам няколко заснети клипа в тази игра с онзи издил 157. Също така сега ще ви покажа няколко снимки, в които съм го снимал, как превозвам, и празен също така съм го снимал. Ето ги снимките. А също така може да гледате и клипът с КамАЗа. Той беше доста интересен, доста и дълъг всъщност. Доста време трябваше. И да ви кажа, тези клипове не е много лесно. Не е много лесно и да си ютубър. Аз не че съм много велик. Но и не е лесно. Един клип, за да го обработя, ми трябва около 1 час, за да го заснема. Това, че тук клипът ми е, например, сега 11 минути, това не означава, той по принцип беше 16 минути, ама от тези 16 минути имаше и прекъсвания. После обработки, снимки да сложа. Обаче малко да ви говоря и не гледах пътя и направих малко завъртане. Също така ще ви покажа няколко снимки на Самарата, която мисля да я взема. Тя е доста далеч от тук, доста път трябва да мина, за да прибера до гаража, а после трябва да се върна и да взема жигулата, или по-добре ще отида с рейса. И ето и снимки на нея. Ако този клип ви е харесал, се абонирайте за канала, също така се абонирайте за канала на Мартин Старков. Той също има клипове с жигулита, има също така и с други камиони. И чао от мен. А също така пак да ви припомня, гледайте клипа с жигулата, също така и с КамАЗа. Доста са готини. Чао, вече наистина чао.